Повечето марки правят едно и също. Лепят логото си на готов продукт от каталог и след това ти го продават. Ние направихме нещо различно. Обиколихме фабрика след фабрика и наехме собствен технолог. Ето защо. Когато започвахме, обиколихме фабрика след фабрика. Поръчахме мостри от всякъде. Прахме, мерехме, сравнявахме у дома и всеки път нещо не беше наред. Едната формула не се разтваряше добре. Втората оставаше остатъци, а третата съдържаше агресивна химия. Тогава взехме решение, което струваше повече време и повече пари. И това промени всичко. Затова наехме собствен технолог и заедно изготвихме формула, пригодена за нашия пазар. За твърдата вода у нас, за начина по който перем и за всичко останало, което българина очаква от своето пране. Не взехме готовото от фабриката, създадохме нашето. Затова кърпичките се разтварят напълно, бият варовика, благодарение на нашата растителна формула, която е над 90% биоразградима. Това тук не е преетикиран продукт. Това е нашата рецепта. Ако искаш продукт, който е създаден и пригоден за българския пазар, а не просто продукт, който е взет от някой каталог, последвай линка, поръчай, получи 30-дневна гаранция, както и безплатна доставка с BoxNow.